on demand модел бизнес или по-точно ще говорим за Printify. Ако за първи път чувате тези имена, аз съм тук, за да ви обясня по-подробно за какво говоря. Това е модел бизнес, който ви позволява да развиете свой онлайн магазин, без да се налага да закупувате стоки, да набивате пари в такива, да се чудите сега, ако имате 1000 лева, да ги вкарате в стока, да държите тези пари затворени и да не знаете тя дали ще се продаде. В случая избираме сайта Printify, който вместо нас е закупил всичките тези продукти. Каква е уловката? Те всичките са един цвят и реално ние сме тези, които трябва да създадем собствения си бранд, да създадем дизайна си за продуктите и да започнем да ги продаваме. Сега ще ви кажа и нещо много хубаво. В случая ние не трябва да се занимаваме с изпращане до купувач, не трябва да взимаме продукти, да опаковаме, да се занимаваме с доставки. Printify върши всичко това вместо нас. Когато ние започнем да създаваме нашите дизайни в Printify, отиваме на първо място в Canva, например, или в Kital, създаваме дизайн, напастваме го в Printify и след това го качваме в даден магазин, в който искаме да продаваме, било то Etsy, било то Shopify, според зависи какво би искал да постигне всеки един от нас. В щатите и като цяло е много разпространено това да се продава през TikTok Shop, но все още ние тук в България нямаме тази опция и се надявам, че съвсем скоро това ще пристигне и при нас и ще можем да се възползваме от това да свържем директно Printify с TikTok Shop и да продаваме директно в TikTok. Къде се е чуло и видяло някой да ни дава безплатно продукти, които ние да продаваме. Сега ще обясня точно как стоят нещата. Printify изискват дадена сума за изработката на даден артикул. Например, сме избрали някоя чаша, на която да създадем дизайн. А за изработката на този дизайн Printify търси от нас, да кажем, $10. Реално ние пускаме цената на тази чаша на $18. Така че ако, например, продаваме в Etsy и те вземат $2 комисионни такси от дръжки, Printify ни вземат $10, ние печелиме чисти $6, без да сме си помръднали пръста, освен да създадем дизайн на дадения продукт. Така че ако този модел бизнес ви харесва, ние имаме създадено уникално обучение от начало до край за успешен тип бизнес. Обучението е наистина на смешни пари, а повярвайте ми, си заслужава много. И ако искате да разберете повече, пишете ни тук в коментар и ние ще се свържем с вас.